ННТ Подкаст Кусни истории за това как 25 години Българска национална телевизия и аз от Ибачваров сме на екран. Ето, че започвам поредният си разказ за Онези 25 години, с които с вас а, имаме удоволствието да се виждаме почти всеки ден, говоря за предаването вкусно, което се роди преди 25 години. Във всичките тези години а, предаването много пъти си е сменяло къщичката, или както е модерно се казва, сменени сме декора, от по-малки, по-уютни, по-големи грандиозни външни снимки или пък предаване, които се снимат изцяло с една камера, един оператор, както казваше една камера, един пътешественик Монидакия в това времето, пътувайки из цял свят със своята камера. Всъщност, техниката през тези години, комуникационните канали, които се родиха през интернет, през всички тези много бързи връзки, които дават възможност да, да получаваш информация, буквалния смисъл на думата на мига, да си преди информацията да си информиран, предрекоха и този бум на, на, кулинарията в реално време, което е изключително трудно, но и изключително лесно да се прави, когато човек го разказва по правилния начин. А, въобще е разказа в едно кулинарно предаване като вкусно винаги е била една от много скритите но важни подправки на това човек да харесва едно предаване. Всъщност, начинът по който се разказва една история, една рецепта. Ви винаги е вплетен в начин на това тя как е заснета, с какви продукти, в каква обстановка. Едно кулинарно предаване може да показва как се готви с храна останала от предния ден или пък да е толкова набузено, толкова натруфено, че всичко да е много лакшери, както казват модерни водещи, да е много натокано и да е по подобен начин бляскаво. Ние в политиката си поне на и моят менталитет, никога не съм се опитал да вългаризирам тези неща, да ги превърна в самоцел на, на да се парадира с много засукани рецепти, с много тежко изградени ястия от към пари. Да, показвал съм скъпи продукти като, като примери за готвяне, но винаги съм се опитал да да бъда един народен човек, като остава ми до днес, и затова не обичам да ми викат шеф Ути, мраза да ми викат шеф Ути в интерес на истината, а хората ми стискат ръката и ме поздравяват, сякаш съм им стар приятел, а те всъщност е така, защото от 25 години а, всяка вечер от екрана на Българска национална телевизия да дигаш пана чаша и да казваш някой на здраве, всъщност ние с зрителите сме много близки приятели. Та те са гостували в най-различни мои къщи. В началото, разбира се, това се снимаше в къщи. Но тогавашната техника, това беше много трудно, защото камерите не бяха така чувствителни, изискваше Изкуши се изключително много осветление. Сега виждате, че с един телефон може да заснемеш най-страхотният близък кадър на храна. Тя да е страхотна, апетитна, сладострастна, да ти покат, текат лигите. Едно то време това не беше възможно. Камерите бяха едни огромни бутори. Спомням си моя колега Росен Цънков и Митко Гочев, които бяха оператори в началото на, на предаването. Режисьор беше Димитър Митовски. Микото пара седеше отстрани и даваше непрекъснато съвети и, как да кажа, напътствия за това как да се получат по-добре нещата. Всъщност, ние започнахме да снимаме с тези огромни камери, които им седяха на, на раменете. А храната изисква, как да кажа, близки кадри, за да е секция на храна. Ти трябва да видиш детайла, трябва да видиш онова сошче, което се стича по нея, или което разрежеше на вкусна вътребле розова мръвка, да се види как, как тя живее все още, температурата е кара да, да се готви пред очите ви и парата излиза от нея. И всички тези детайли с една, една времешната техника бяха много трудно да се, да се заснемат. И ние в началото започнахме така като предаването потръгна, признавам си. Всички много го харесаха. Бяхме абсолютни, как да кажа, монополисти на пазара. Започнахме да снимаме кухните в различни апартаменти. Обаче от време на време, като снимаме там няколко месеца в кооперацията където в някой ъгъл построявахме нашият декор, се оказаше, че съседите почват да се оплакват от нас, защото в кооперацията нямаше тогава хубави абсорбатери и така нататък. Непрекъснато е решало на манджа. Няма да забравя, снимахме в един апартамент на Сан Стефано, където всеки път като снимаме имаше дом съвет, представете си от тези така, старото поколение пенсионери, които не годуваха и тропаха на вратата, имаше недоволни и роптащи съседи и ние се принуждавахме да преместим нашия декор на друго място. Сигурно сме се сменяли 5-6 пъти. Тогавашните, как да кажа, лидери в построяването на нови кухни, сега те са милиони на пазара, даже не може да изборя всичките им имена, но тогава имахме спонсори, които ни подкрепяха. И ние имахме възможност да правим нови и нови кухни. Тогава имаше един а, друг прецедент в Закона за радио и телевизия. На националната телевизия беше позволено да има продукт-плейсмент. И продукт-плейсмента всъщност е, а, да го обясна на слушателите, е едно... Как да кажа, рекламно присъствие, в което ти директно по време на предаването можеш да покажеш продукт. Например, да сложиш бутилка бира, която да е с определена марка и да отпиеш нея, кажеш много е вкусно тази бира. В на частните телевизии, частните медии, това и до ден е непозволено, закона за радио и телевизия, тях не ги, как да кажа, не ги наказва за подобно нещо. В националната телевизия подобно нещо е забранено. А, но тогавашния закон позволяваше и на нас да имаме такъв продукт-плейсмент и пореже м повечето фирми нямаха никаква възможност да, да рекламират, просто защото нямаше къде, а, имаше периоди, в които ние бяхме доста динамични от гледна точка на реклама. Под моя шкаф отдолу бяха наредени различни продукти, които аз рекламирах от това с какво да измиям чиниите си, а, как да направим бутербанички, какво олио да ползваме, какви сокчета да пием. Бяха много успешни години от тази гледна точка, защото предаването беше единствената така медия, в което можеше да се рекламират рекламар, такива кулинарни продукти. И разбира се, бяха много, много търсени, много харесвани. Предаването сменяше своите декори, а от друга страна сменяше и времетраенето си. Ние сме били от а, едночасово предаване в един период до 10 минути почти като Сънчо, защото предаването се излучваше в 7.30 вечер преди, преди Сънчо. А, така че имаше един много хубав вид. С, а, който се разправяше за мен. В кокошките ще си лягат и така на обора се дадат и, и кокошката и гледат вътре, вкусно го дават. Стопаните гледат вътре по, по телевизора, гледат как аз готвя и кокошката казва да си лягаме, че почна филмът на ужасите. <laughs> а, така че го побля от тези години, защото наистина да в медии, които тогава... Другите частни, големи канали не бяха проходили. Беше абсолютно, как да кажем, монополистично присъствието на вкусто и то в неговото ежедневно издание. В един период ние решихме да се разширим. Не казвам, че аз съм открил реалитите шоута, още не обичам да се тупам по гърдите за подобни неща. Но в тези 25 години, сменяйки декорите, сменяйки формата на предаването, ние сме минали през най-различни и времетраене, а и тематика, и съдържание на едно кулинарно предаване. Правили сме кулинарни битки, където шеф-готвачи идваха и се състезаваха с продукти, които те не знаеха, така наречения Black Box. Аз тогава имах удоволствието, както и сега разбира се, да съм пълноправен член на Българската асоциация на професионалните готвачи откъдето познавам и цялата професионална гилдия, на която много благодаря, защото част от тези известни в момента шеф, мастер-шефове и така нататък, са мои учители в много отношения. Те идваха при нас, готвяха, журираха, опитваха от това, което други претенденти са направили, когато разбира да се всеки следваше своята иерархия. В тези години декорът беше наистина грандиозен, имаше два огромни плота, имаше публика в студиото, снимаше се с кранове, осветление. Даже си спомням, че в студията, в които снимахме, редом до нас беше декорът на Стани Богат, който беше точно толкова голям, колкото и нашия декор. И Предаването беше в истинския смисъл на думата prime show, голямо мащабно събитие. А, имаше огромен екип. С годините, разбира се, ние сменихме тези състезания с още по-амбициозна задача а, да идват известни, известни български личности, а, които заедно с мен да готвят за свои празници. В момента текат подобни, как да кажа, варианти на кулинарни шоута, които аз чисто така спортсменски няма да коментирам. Това ние сме го правили все пак преди 20, преди 15 години. Тогава аз като по-скоро възпитаник на Витис съм водил много важният принцип на едно такова кулинарно предаване е то не е само да режеш лук и да разказваш как се режа лук и се слага черно пиперче, аз да правиш онези паралели между храна, интересни теми и разбира се, за събеседник, което не е много лесно да ви кажа. Тези две паралелни и едновременни действия всъщност са и голямата тайна на един такъв формат. Смятам, че поне в тези години се справях страхотно, след което м този тип а, взаимоотношения се пренесаха и в а, един много вкусен и уютен вариант на предаването, който се казва Животът е вкусен което се снимаше в едно наше ново студио, леко рбан, направено, както е модерно да се каже, с едни така остъргани тухли, където на една удобна мебел. Разговора за храна, история, изкуство и рецептата, която по един и друг начин обединява всички тези неща, караше нашите събеседници да се чувстват много обгрижени. Аз създадах и онова изкуство, което не е просто да им сготвиш нещо и да дадеш да го опитат, отделно от предаването. Това се случваше едновременно с нашия разговор. А да караш една госба да става за ядане, в реално време е много трудно. Издавам ви една малка тайна, че всъщност 90% от това, което гледате по телевизията, всъщност са един монтирани продукти. Те са добре подбрани като кадри, но като време доста послъгват. Защото повечето от готвачите всъщност готвят по-етапно, после това нещо, разбира се, монтажно се комбинира в едно повествование и се появява нещо, което си казва: охо, това е много лесно. А, всъщност за цялото това нещо се един екип, върши, сменят тигани. Понякога се подменят ястията, едното се изважда от фурната, другото се слага там. А, когато аз правя тези тип а, супер реалити разговори, и готвения, се опитвам така да направя нещата, че те да са 100% честни към зрителя. Зрителят да вижда това, което се случва и да чува този разговор около конкретиката на готвенето, разбира се, и темата, която обединява присъствието на този интересен субект на, на моята маса с чаша в ръка. Така че това е нещо, което Българска национална телевизия, разбира се, направи за първи път, тръгвайки така по а, пътя на вкусно. А, въобще ще си говорим за някои от нашите следващи издания за кулинарната революция в България, за която мога да кажа, че съм бил един от така, първите хора на барикадата. Не съм бил байрактара на, на тази революция, но съм един от хората, който е започнал да създава усещането за промяна но истинска промяна в душите ни, в вкусовете ни, рецептори, в най-важното нещо, в мечтите, те са безкрайни за храна. Така че в годините тези декори се промениха и сега, в момента... Ние, разбира се, разработваме две, две, линии. Едната е това, което гледате и до ден днешен, като ежедневно издание на Бързолесно вкусно по националната телевизия, където Роската, моята колежка Стефи и аз се опитваме да дадем различни погледи към, към, храната, към ежедневието, към дозата щастие, която си взимаме всеки ден. А ако Роската е много добър специалист за всички тестени изделия, така нареченото пейстри, аз а, а си признавам, че месенето не е моята най-голяма сила. А, бухването на тестата, разбира се, винаги са били в ръцете на бабите, Лелите, стринките, а, но роската като истински възпитаник на Тох е наистина голям специалист в, в хлебарство, но пък много добре допълва нашата компания и присъствието на Стефи, която пък е истински фен на сладкишите. Рядко съм срещал така човек, който наистина се кефи на приготвянето на сладкишите, приготвя ги с страст и умее да ги споделя, защото обикновено майсторите на сладкиши а, са доста събични хора, особено ако са мъже, те са между така, виртуозът и човекът, който е доста необщитен, не си издават а, тайните, докато Стефи е от тези момичета, които много обичат да разказват, да споделя и да превръща от тези сложни и комплицирани сладкарски шедьоври или техники в нещо, което човек може да забърка в къщи, докато а, си играе с децата и те му помагат за едно или за друго нещо. Така че се опитваме а, сегашния формат да е много адекватен с забързания свят около нас, с света, който се руши и, съжаление, все по-трудно се съгражда, но храната поне ни дава а, усещането, че не всичко е загубено. А, от друга страна, ние развихме и една много прекрасна дивизия, която се занимава с външни снимки. Екипите на... на, на, Бързо, Лесно, Вкусно успяха да застемат в годините уникални мои пътувания, пътешествия до другите краища на, на света. Камерата се движеше заедно с мен и ние чисто изследователски се хранихме, опитвахме, откривахме продукти, защото преди 20 години ни се сеща, че една камера, сложена на морския бряг и една риба изкарана директно от морето, беше революционно като, като присъствие. Сега всичко е възможно. Има камери, които се гмуркат под морето, качват се в облаците, но за онези години а, ние наистина мога да кажа, че проправихме пътя на това заснемането на храната във всякакви ни ситуации и компании и случки да е част от нещо, което ни кара да бъдем щастливи, а модата е нещо много важно и сега е модерно да се снима храна, да се поства храна, да живеем през менюта храни и това, което човек клъбва дори ходейки по улицата. Така че се радвам, че всичко е така весело и шарено. Дай Боже това да ни прави щастливи. Очаквайте още много вкусни рецепти и истории на Apple Podcast, Google Podcast, SoundCloud и Spotify. Пенете подкаст.